На Черноморието ще бъде предимно слънчево с временни увеличения на облачността, но без валежи. Ще духа слаб северен вятър. Температурите на въздуха ще бъдат в интервала между 10 и 15 градуса. На морската вода между 10 и 13. Вълнението на морето ще бъде 1-2 бала. Автобусите на градския транспорт се движат по разписание. Пристанище Варна е отворено. Полетите на летище Варна се извършват по график. Повече информация може да получите на телефон 052 573 323. В четвъртък времето ще остане без съществена промяна. Ще духа слаб югозападен вятър. Температурите на въздуха ще бъдат в интервала между 9 и 17 градуса. На морската вода между 10 и 13. Вълнението на морето 1-2 бала.